Климент, община Карлово, е с ръководител Мано Манов. Броят на участниците в нея е 51, 26 мъже, 15 жени и 10 деца. През 2002 година кугърският състав при читалището за първи път се изявява и в чужбина, в град Нови Търк, Полша. Кугърите бяха включени като част от фолклорната композиция «Празник в Розовата долина». Интересът към тях е изключителен. Съставът получава отличие за своето участие. През май 2006 година по линия на Европейската федерация на карнавалните градове взима участие в международен карнавал в град Будва, Черна гора. Препоръката за участието в този карнавал е от Международният фестивал в Перник. Колективът участва в международни карнавали в Сърбия, Черна гора, Полша, Португалия, карнавала на цветята в град Ница, Франция, град Сузурлук, Турция, град Сен-Етиен, Франция, град Монт-Бризон, Франция, град Солун, Гърция. През месец септември 2015 маскарадната група при читалището в село Климент като един от 10 представителни състава на България взема участие в фестивал град Алби в Европейските дни на наследството. За всички вас е групата от село Климент, община Карлово.